Всяка капка е част от океана. В една далечна гора, сгушена между високи златисти планини и необятни зелени поля, живееха две необикновени кончета – Вихрогон и Еднорогче. Те бяха брат и сестра и макар че си приличаха в обичта си към приключенията, бяха много различни. Вихрогон беше снежно-бял пегас с широки, силни криле, които го издигаха високо в небето. Обичаше вятъра, обожаваше скоростта и често се надпреварваше с облаците. Еднорогче, от друга страна, беше черна като нощното небе, с блестящ златист рог на челото, който носеше вълшебна сила. Тя беше мъдра и спокойна, умееше да усеща нещата, които другите не забелязваха. Двамата прекарваха дните си в безгрижни игри, препускайки из цветните поляни, летейки над кристално чистото езеро и търсейки нови начини да помогнат на другите в тяхната приказна гора. Един ден, докато се разхождаха край голямата река, Вихрогон чу слабичко писукане. Той погледна нагоре и видя малко птиченце, което отчаяно размахваше крилцата си, но не успяваше да се задържи във въздуха. Оказа се, че е паднало от гнездото си, което бе на най-високия клон на огромен дъб. Без да се замисли, Вихрогон разпери крилете си и се вдигна във въздуха. Летя право нагоре, изви се ловко и с лекота кацна на клона. С нежност взе птиченцето в муцуната си и внимателно го положи обратно в гнездото му. Това беше добро дело, но толкова малко, дали наистина има значение? Замисли се Вихрогон, кацайки обратно на земята. Еднорогче се усмихна и докосна с рога си едно малко увяхнало цвете наблизо. Веднага щом рогът и го докосна, цветето се изпъна, листенцата му се разтвориха и то отново засия в ярки цветове. Всяко добро дело има значение, дори и най-малкото, каза тя. За птиченцето това бе въпрос на живот и смърт. Вихрогон се замисли. Никога не беше гледал на нещата по този начин. По-късно същия ден, докато двамата се разхождаха през гората, чуха пискливо скимтене. Между гъстите храсти се бе свило едно малко зайче, което трепереше от страх. «О, горкото!» възкликна Еднорогче. «Изглежда е изгубено. Ще му помогнем!» решително каза Вихрогон. Кончетата се огледаха. Гората бе голяма, а дърветата изглеждаха еднакви. Как да намерят дома на зайчето? Може би, замисли се Еднорогче и присви очи. Рогът й леко проблесна и сякаш в далечината се чу слабичък звук, нежен гласец, който викаше. «Майка му!» възкликна тя. Вихрогон разпери крилата си и полетя напред, докато Еднорогче тичаше до него. Не след дълго стигнаха до една малка заешка дупка, където една разтревожена майка зайка търсеше малкото си. Когато зайчето видя майка си, веднага се втурна към нея, а тя го прегърна с лапичките си. «О, безценни мои деца!» прошепна майката заека. «Благодаря ви, че ми върнахте рожбата!» Вихрогон се почувства топло отвътре. Може би Еднорогче беше права. Дори най-малките добрини можеха да направят голяма разлика. Но най-голямото им изпитание щеше да дойде на следващия ден. Небето се намръщи и тежки сиви облаци се събраха над гората. Скоро заваля силен дъжд, който се превърна в буря. Ветровете завиха, дърветата се огънаха, а голямата река започна да прелива. Ако реката продължи да се надига, селото ще бъде наводнено, тревожно извика Вихрогон. Без да губят време, двамата се втурнаха да помагат. Вихрогон използваше мощните си крила, за да се гмурка над водата и да спасява малки животни, които бяха попаднали в течението. Вдигаше ги и ги пренасяше на безопасно място. Еднорогче пък приближи реката и затвори очи. Рогът й засвети в златисто и водата започна да се отдръпва, сякаш някаква невидима сила я връщаше обратно в коритото на реката. Часове наред брат и сестра се бореха с бурята, докато най-накрая тя не утихна. Когато слънцето отново проби през облаците, селяните и всички животни се събраха, за да ги поздравят. «Вие спасихте селото!» възкликнаха те. Вихрогон и Еднорогче се спогледаха и се усмихнаха. «Ето, че малките ни действия наистина доведоха до голяма промяна», каза Вихрогон. «Винаги е така», кимна Еднорогче. «Всяко добро, което правим, дори най-малкото, има значение. И от този ден нататък
Вихрогон и Еднорогче никога повече не се съмняваха в силата на малките добрини, защото именно те правят най-големите чудеса. Една сутрин, докато се разхождаха край лавандуловите поля, Еднорогче забеляза нещо мъничко, което се мъчеше да полети, но не можеше. Вихрогоне, виж, извика тя и посочи с копитото си към една пеперуда с разкъсано крило. Крилцето й беше накъсано и тя не можеше да се издигне във въздуха. Само потрепваше жално на земята. О, горката пеперуда! Натъжи се Вихрогон. Как можем да й помогнем? Еднорогче се усмихна и наведе глава. С върха на рога си докосна леко пеперудата и в този миг малка златиста светлина обви нейните крила. Бавно, разкъсаното място започна да зараства. Пробвай сега, каза нежно Еднорогче. Пеперудата размаха новите си крила и с лекота се издигна във въздуха. Завъртя се около тях в знак на благодарност, а после полетя към полето, за да се присъедини към другите пеперуди. Това беше съвсем малко дело, отбеляза Вихрогон, но за нея значеше всичко. Всяко добро е важно, кимна Еднорогче. След няколко дни Вихрогон и Еднорогче се разхождаха край едно старо селце, когато чуха тревожни викове. Втурнаха се напред и видяха група малки животинки, застанали на брега на една буйна река. Какво се е случило? Попита Вихрогон. Нашият приятел Таралежът се е озовал на другия бряг и не може да се върне, извика малка катеричка. Водата е прекалено бърза. Вихрогон се огледа. Имаше стар дървен мост, но част от него беше пропаднала. Никой не можеше да мине. Аз ще го спася, заяви Вихрогон и разпери крила. Той полетя над реката и внимателно взе Таралежа в копитата си. Малкото бодливо същество потрепваше от страх, но когато се озова обратно при приятелите си, всички радостно заподскачаха. Благодаря ви, извикаха животинките. Но какво ще правят, ако някой друг иска да мине реката? Замисли се Еднорогче. Тя затвори очи и насочи рога си към пропадналата част на моста. Вълшебна светлина се разля, оформяйки мост от чиста, златиста енергия. Уау! Възкликнаха всички. Сега всички могат да преминават безопасно, каза Еднорогче. Селяните и животинките дълго им благодариха, а Вихрогон и Еднорогче разбраха, че понякога едно малко действие може да свърже светове. След всичките си приключения, двете кончета се качиха на един хълм и погледнаха към гората. Вихрогоне, виж колко неща направихме. Засмя се Еднорогче. Да, но всичко започна с малки дела, каза Вихрогон. Да спасим птиченцето, да помогнем на зайчето, да издигнем мост, да излекуваме пеперудата. Но всички тези малки неща промениха света на някого, довърши сестра му. От този ден нататък Вихрогон и Еднорогче вече знаеха, че всяко добро дело, независимо колко малко, може да доведе до нещо голямо. И така, те продължиха да летят, да помагат и да носят магията на добротата навсякъде около себе си.